Здравейте, хора! Днес, както виждате от заглавието, ще снимам две техники. Едната е моя, другата е на един приятел Калин, който всъщност снима с мен и миналия ми клип. И да, ще покажем две различни техники. Първо съм аз. Ще покажа месене на маса. И това месене се използва предимно в покера, за да не се вижда най-долната или най-горната карта. За да не могат хората това месене го има и не само на маса. Можете с ръка да го направите. Супер елементарно, ще покажа и двата вида. Така, на маса. То е малко по-странно, защото всъщност те се разбъркват картите и после трябва да ги прибирате. Но пак е интересно. Взимате някаква малка част и така, докато свършат горе-долу картите. И така може няколко пъти. Ако фокуса ви изисква зрителят да не вижда най-долната карта, също можете да го използвате. Ако, например, зрителя си избрал карта, да кажем тази, не съм я видял, слагате Pinky Break, отгоре хоп, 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 хоп и картата му се озвая най-отгоре. Има много начини да използвате всяка техника, можете да я превърнете в трик. И да, сега ще направя горната част, смисъл в ръце. Хоп, хоп, хоп. Когато вече сте задобрени, можете да го правите и много бързо, без да ви се пред всякаква смисъл в ръцете. И да. Горе как се прави. Хващате повече от половината, за да можете да местите по-голяма част. Захващате и дърпате. Захващате и дърпате. Захващате и дърпате. И така по 2-3, по повече, по колкото искате карти, може по една. Ако целта ви е да закарате някоя карта най-отгоре. И да, благодаря. Сега е ред на Калин. Така, техниката, която аз ще ви покажа, се нарича Double Swing Cut. Това е едно фалшиво цепене. Вижте, най-горната карта е дама купа, най-долната е поп с пътия. Бортовете са малко размесени, но нещо сега ще ви покажа цепенето. Изглежда така. Така, и виждате, картите не са се размесили. Така. Това става по този начин. Хващате тестето ето така и дигате една трета от тестето и го хващате с другата ръка. Горе-долу една трета. Не можете да изчислите. След това с останалата част от картите правите същото с горе-долу половината. След това обжавате ръцете си и палеца хваща тази купчинка, а пък безименния поема тази купчинка тук. С палеца завъртате тази купчинка и след това отново... Която е била най-долната и сега пак е. Сега с палеца тази купчинка отгоре, по принцип е средната, и с палеца я завъртате и я слагате върху най-долната и просто слагате другата купчинка не отгоре. И така картите. Това е фалшиво разбъркване. Може да го използвате, ако имат някаква подредба, която не искате да развалите. И това беше. Само искам да кажа нещо, защото забелязах, Калине, че ти го правиш. Хващаш с безименния последната и тук е и така.
Да, може и така, но според мен на зрителите ще им е по-лесно да го хванат с среден, за да може безимения им да е свободен за третата купчинка. Но някои зрители може да не го зачитат така. Аз ме направих същото, защото на мен ми е безмислено, честно да кажа. И както и да е, в смисъл, това е неговия трик. Аз даже не трябваше да се намесвам. Неговата техника, извинете. Не трябваше да се намесвам, просто исках да поточня, че може по всякакви начини да хванете. Благодаря за гледането от мен и от Калин. И до скоро виждане!